Идеята на инициативата Run for Pirin, Run for България е да ентусиазира и други хора да излязат на улицата в защита на Национален парк Пирин. Бегачите, които ще се включат в щафетата, ще изминат общо разстояние от 440 км от Свиленград до София. Да принесем посланията на всеки един град по маршрута, за да могат евентуално да се, нали, да се обединят в София в другия четвъртък на протеста и да бъдат прочетени пред събралите се протестиращи. 35-годишният Огнян Христонев трябваше да измине цялото разстояние между Свиленград и Хасково, бягайки днес. Тази вечер той получи посланието на областния град за спасението на Пирин. Утре щафетното бягане ще продължи до първомайското село Бяла река. Там Христонев ще предаде щафетата. Моя участък е 100 км. В момента не съм в най-добра си форма, но като цяло съм готов да ги пробягам. На моменти ще вървя. Времето е разпределено така, че да е с по-бавно темпо на моменти, но каузата се заслужава и ще се справя, да. До любимец, рамо до рамо с Огнян, ще бяга и Виктор. Момчето работи в местното казино, но е любител на спорта. Каузата е добра, спорта е добър, Пирин трябва да бъде спасен, както и природата на България. Тази сутрин, за да изпратят бегачите, пристигнаха десетки свиленградчани. Някои от тях потеглиха с двамата мъже, като стигнаха до края на града. Бегачите са срещу решението на Министерски съвет, което позволява строежи на 48% от Национален парк Пирин. Те имат право да строят където си пожелаят. А нас това ни притеснява изключително много. Също така искаме оставката на Нено Димов, защото смятаме, че той не е компетентен да извършва повереното министерство поверената работа. При диалог с правителството е възможно да се разгледа решението на Боян Петров за единствено за втори лифт, което той внесе, но беше отхвърлено. И с това лъснаха истинските интереси, които са застрояване на над 300 км писти, над 100 км лифтови съоръжения. Утре в 7 часа сутринта щафетата ще потегли от Хасково, за да достигне до Асеновград. След това тя ще премине през Пловдив, Пазарджик, Велинград, Разлог, Благоевград, Дупница и София.